Министърът на земеделието и храните Васил Грудев откри българския щанд на 50-то международно изложение за хранително-вкусова промишленост в Париж. Грудев призова всички любители на качествените храни да изберат българското производство. Той припомни дългогодишните традиции на страната ни в областта на хранителната промишленост. Именно заради това българския щанд беше един от малкото, които избра да посети френския министър на земеделието и говорител на правителството Стефан Ле Фол. Родният щанд е разположен на площ от 300 квадратни метра, като в него участват над 40 фирми. В изложението са представени 105 държави от цял свят. С радост може да посрещнем повече от 40 български фирми от хранително-вкусовата промишленост, които искрено се надяваме да успеят да използват този акселератор, този адреналин, който ще получат в срещата си с европейския бизнес, за да успеят да натрупат повече търговски контакти, да успеят да направят едно ползотворно изложение, което да им доведе и да отвори нови пазари не само в Европа, но и на световния пазар.